Хайде, снимки на Светло предложи да сканира снимки. Аз ги имам абсолютно всички. Аз нямам всички. Между един и това тогава да гледам. С това красиво, хубаво, интелигентно момиче се запознах през лятото. Аз някой искам да ми сканира. Днеска са заколили прасета. Пък тим подала, бах ти взетя. Бах ти заврения взетя. Да. Той му се по-обзавите да не плачеш. Хората колят прасето и не тръгнал коли да иде. Искам нещо да ти кажа, как да го изкажа. В главата ми е малко разпобедено. Искам само да ти кажа теро-неро. Искам нещо да ти кажа, как да го изкажа. В главата ми е малко разпобедено. Искам само да ти кажа теро-неро. Седни тук, мила, нещо да ти кажа, да се опитам ясно да разкажа. Светофара ми главата дава на червено, тъй опитвам да ти кажа теро-неро. Тая мисъл ми се върти из главата, да си поговорим дома за живота от нещата. За нещата от живота имах предвид, чакай да отдъхна, че се чувствам като пив. Тогда на дневника вдруг запляшут облака, и кузнечик запели, дает нас книга. На първата. Пятотешки мол. С днем рождения поздравить, наверно, оставит мне в подарок 500 эскимо.